В момента рисувам Студио Гибли, като не гледам от AI, гледам от оригиналното изкуство. Исках много да се постарая за тази картина, тъй като имам сериозна конкуренция. Гибли картина. Преди да започна обаче имах домашно. Учебника ми е Pinterest и внимателно проучвам как се рисуват гибли хора и природа. Първо установявам, че цветовете са много пастелни или размити, не знам как да го обясня. Имаме поне 20 нюанса на зеленото. Главите са по-големи, но не прекалено. Имаме много малко сенки. Не съм на много анимационна вълна. Нарисувах цяло семейство в стил на семейство Флинстоун. Но да се върнем на Гибли. Цял живот ги гледам. Този човек за мен е гений. Разбирам недоволството му от това, че AI му открадна изкуството. Нищо, че аз в момента правя същото нещо, поне не съм робот. И да, много щеше да ме е лесно да им вкарам снимката в AI и после да го прекопирам, но тогава целият смисъл щеше да се изгуби, а много исках да тествам уменията си. Познайте какво гледам днес? Себе си! Ето какво се получи. В никакъв случай не мога да му стъпя на малкия пръст, но се опитах да направя каквото мога. И нали съм огромен фен, естествено имам гибли стикери. Днес изпращаме доста принтове, добавих и цветенца, като цяло много се постарах за фона. И с тези стикерчета се надявам наистина да съм ги пренесла в един гибли свят. Така, какво мислите за тази картина? Коментирайте и чао!